Здравейте, приятели! Аз съм Грозан от PC Build и тук около мен виждате няколко предмета и сега ще ви обясня за какво. Те тук са чисто и просто за фон, понеже нали, ние сме някаква парк PC Build и трябва да имаме нещо свързано с водно охлаждане. Но общо взето, тук виждате един тест бенч и важното нещо в този тест бенч са паметите. И ще ви обясня защо. Както знаете, ние обичаме да си правим някакви експерименти с някакви компоненти, Overclocking Competition, там бяха наистина high-end компоненти, но в крайна сметка аз реших да видя какво се случва с по-обикновени памети, по-реалистичен сценарий за обикновения геймър, за човек, който иска да си купи някаква машинка, но примерно и има някакви, как да кажа, наклонности да бъде ентусиаст, иска да се научи, да видим какво предлага entry level-а. Този тест бенч е оборудван с Kingston Fury Beast, 2 по 8 GB, RGB версията, като аз с тия памети си поиграх малко. Таймингите са 16, 18, 18, 36. SPD-то е така написано, пробва ги на две различни дъна. Абсолютно нормално и на двете дъна събтаймингите нямат разлики. И тук вече идва малко по-интересното нещо, което нали, се случи и с тези памети. Аз бях изключително изненадан, че тези памети са с 8 гигабитови чипове Samsung BDI, което така повдигнах вежди, зачудих се и след това, след като видях, че са с 8 гигабитови чипове Samsung BDI, реших да си направя експеримент. Един нормален потребител, без особено много познания, без да пипа вторични, третични тайминги, какво може да направи за около 30 секунди. И за около 30 секунди тия памети направиха 34,66, което е изключително добър резултат за бюджетна памет. Тук говорим, това е памет под 180 лева. Не знам колко пари е тази памет. И чрез магията на едитинга, аз вече знам точно колко е цената. 181 лева в момента е в магазина на PC Build. Така че за цената си Samsung BDI е много приемлива възможност. И примерно аз, както знаете, съм ентусиаст, обичам да си играя с high-end компоненти, обичам да си играя с low-end компоненти, да видя какво може да се постигне от тях и общо взето Kingston-а очевидно ползват 8 гигабита Samsung BDI, Crucial-а, както знаем, ползват Micron чипове, Patriot-а, който е в домашната ми машина, там се ползва Hynix CJR, та общо взето от тия трите бюджетни предложения Kingston-а с Samsung чиповете е за мен най-добрия вариант. И тук вече идваме до следващия момент, естетиката. Честно казано, аз обичам памети без RGB. И ако трябва да съм честен, да сме обективни, при различните производители RGB-то е малко особено. Kingston са били сравнително консервативни с RGB-то. Така са доста добре преливат цветовете. Може би има какво да се желая от към яркост, но това пак е доста субективно, защото всеки човек има различни предпочитания от към естетика. Както казах, аз предпочитам версията без RGB, просто защото темата на билда ми е такава. Но ако искате RGB, честно казвам, вие и сами може да го видите. Това е така доста адекватно, доста прилично. Някои памети се виждат, много гадно се виждат диодите. Тук не мога да ги видя, поне аз не мога да ги видя. Някои хора, които примерно са по-артистично настроени, с по-остро зрение, най-вероятно ще го видят. Аз съм сляп като прилеп и за мен RGB-то ми изглежда чудесно. И какво още може да се каже? В смисъл това, в крайна сметка, е entry level, съвсем нормална, реалистична памет, две плочки по 8 гигабайта, 16 гигабайта кит. Нещо, което искам да кажа за Kingston-а е, че ние ползваме изключително много техни продукти, просто защото сме доволни от тях. Наскоро ви показахме KC3000 и днес аз имах удоволствието да си играя с Renegade им, 1 терабайтовия, абсолютен звяр. В онази много коравата рендър машина с 256 гигабайта памет и Threadripper, ако си я спомняте, ние ви я показахме във торента, там паметите също бяха Kingston, нерегистрирани ECC памети. Така че това е марка с много традиции в бранша, много качествена, доказала се във времето и няма да сбъркате, ако си я вземете. Честно казано, ако аз трябва да избирам в момента и най-вероятно ще го направя, тия памети ще отидат в личната ми машина, а пък ония Patriot ще дойдат за тестване тука, защото имам какво да си поиграя с тях.
И на темата за памети, точно преди да приключа, искам да ви кажа, че в идните месеци очаквайте пак да се върнем на памети Kingston, само че там вече ще разглеждаме DDR5 и какво могат DDR5 чиповете им, какво има вътре в самите памети, какви чипове се ползват, дали Hynix, дали Samsung, дали Micron. Така че бъдете на линия, ударете лайк бутона, subscribe бутона, за да сте в течение. Аз бях Гроздан от PC Build. До скоро!